сигурно има към 4 кила, ако не е повече. Здравейте, дошли в най-шумния бързо говорещ бич канал в YouTube. Аз съм Ники и днес ще правим сборна формация нови придобивки от последният месец и половина. Демек от август и от септември. Приготвил съм ви неща от всякаква необходимост и прищявка и сектор. Тоест имаме гримове, имаме дрехи, имаме неща за дома, имаме неща за ума, имаме неща за удоволствие. Без това да звучи провокативно, на фона на леко провокативният ми туалет. Който между другото се състои от дантелен син, не знам защо, бралет и лена на бяла риза на Тодор. By the way, искам само да отбележа, че съм с реалити чек да направим първо. Тоест за хората, които учат, че говоря на английски, проверка на реалността. Първо съм с хайлайт, един течен на Avon, който е един от любимите ми хайлайтери, защото е супер спаркли. Второ, лицето ми изглежда по този начин. Това са белези, защото бях на механично почувстване, не бях ходила от година и половина. И имах какво да ми се изцеди, затова така изглежда лицето ми. Все пак keeping it 100 с вас, така че понякога се случва да изглеждаме по този начин, за да може кожата всъщност да няма реле в последствие. Вече застравяват. В началото бяха червени, после в момента е просто мъртва тъкан. Ще му мине. Но да, просто ще стоя малко повече ето така, за да не ви се набива на очи, защото и лично мен несъвършенството ме дразни. Започвам с най-скъпата ми придобивка, не само за това видео, ами вероятно и в целият ми живот. Купена, нали, с мои пари. Ма той не с мои пари, пак е най-скъпото ми нещо. Аз никога не съм имала кола, но това е превозно средство, което е по-яко от колата. То само дето не превозва точно мен, превозва взорът ми. Това е дронът. Дронът, чийто истински футеж, как снима, какво улавя, какво може да се види през неговия поглед и като качество, може да видите във варненското видео, което е само 2 минути, знам, много нестандартно за мен, кратко, но е повече синематично видео. От толкова много време искам да си взема дрон, но просто исках да инвестирам сериозни пари, а не да си взема някоя играчка за 400 лева, защото знаете, че аз вземам на сериозно снимането, независимо, че не ми е основната работа, но мен ми доставя такова удоволствие, че просто не мога да си представя да снимам с нещо, което няма да отговаря на качеството, което аз искам да виждам, а това съкровище снима в 4К. Все пак е любителски дрон, не е професионален като про версиите. Това е DJI, дрон на DJI е Mavic Air 2. Излезе април месец и няколко месеца, може би, няколко, колко да е няколко, лятото си го купих. Супер нов, просто до преди известно време не може да си го позволя. Ето толкова е голям. Няма да отделям много време, защото вероятно не всеки човек решава да си купи дрон, но просто накратко ви казвам, че се води любителски, портативен е, 570 грама, по принцип е по-голям от мини версията, но просто минито на тази линия не снима толкова високо качество видео, колкото аз искам. Не е страхотен нощем, но това няма значение. Ако гледате видеото, ще видите и че е по зале слънце е божествен и улавя наистина много добре цветовете, особено ако умеете да обработвате видеята, за да изкарате всъщност цветовете, които биха се изгубили в записа, но всъщност съществуват. Те са на самия запис, но трябва да ги издърпате чрез обработка. Чисто оперативно, ако ви е интересно, освен че снима 4K, снима 60 фрейма в секунда, т.е. може да правите яки забавени на забавен каданс кадри. Снима високия режим на снимане на снимки е 48 мегапиксела на кадър. Какво още? Комплекта, който аз си купих е FlyMore комбото, защото исках да имам чатичката и допълнителните приставки, допълнителните батерии и резервните перки още на втория път, като летяхме с дрона. Блъснахме, защото сме загубени с Тодор. Ходихме на беклемето и му изключихме парктроника, защото той си има парктроник, за да може да направим там една каскада и го блъснахме в беклемето, в арката на беклемето. Нищо му няма. Добре, просто беше малко мини сърдечен удар получих тогава. Другата джаджа, която имам тук и с нея ще приключи, мисля, че технологичната част на това видео, която всъщност взех още по време на локдауна. Това беше май първото нещо, което си купих, когато затвориха света и той спря да се върти.
макар да не поздравях чай толкова много. Вие сте го виждали в Инстаграм, но исках да ви го покажа и във видео колко е голямо и как изглежда. Това е аерочиното на Неспресо. Те имат, мисля, че 3 цветни версии, а това е номер 4 като серия излизане и то е алуминиево изглеждащо. Бях оставила във Варна, но сега помолих нашите да ми го донесат. Те искаха да ви покажа как изглежда. Ох, ми от цялото е на пръсти и на капки. Това е минус като цяло за мен, но да. Иска да ви покажа колко е голямо, в случай, че се чудите дали да си го вземете, а не ви си ходи до магазин или нямате в града си, защото аз го поръчах онлайн тогава. Ето го, до главата ми. Доста е малко, според мен много е красиво, се изключая факта, че става на капки и това малко нехигиенично ми изглежда. Просто трябва да се полира. Хубавото на машинката е, че може да прави пяна с всякакъв вид мляко, просто трябва да оцелите марката, защото примерно съм пробвала на Oatly бариста млякото, не Oatly или Alpro. Значи има две основни марки на пазара в България, които правят специално мляко, на което на кутията пише бариста. Едно от двете си бях взела соево и не ставаше пяна и много се ядосах, защото това си е заблуда на потребителя. Но да, знаете, трябва да нацелите млякото. Примерно това, което е в Kaufland соевото, неподсладеното става страхотна пяна прави. Та, може да прави студена и топла пяна и да си определите всъщност колко да ви го разпени, дали много или дали малко. Вътре просто има една центрофугираща пружинка, която върти млякото. Ако броим, че това нещо беше в сектора на глизотиите и удоволствията и продоволствията, исках да ви покажа, че може би знаете, може би не, аз имам нещо като мърч. Аз си го правя. И то не е точно мърч, ама така ми звучеше добре Мики с мърч да си направя страничката в Инстаграм. И са всъщност шаблони за случове на сенки. Миналата есен по това време правих нови. Общото не ми остава време просто да поддържам страничката, но сега нещо ми дойде музата. Плюс това имах огромната чест Таня от Makeup Academy да си поръча шаблони при мен, така че просто се активизирах да направя нови. И имам нови есенни, които исках да пусна в това видео, опитвам се да ги подредя. Те имам нови есени, иска да ви ги покажа в това видео, защото станаха мега-мега сладки. Те са такива пръснати и са просто сетче от няколко различни формички, които са в есена тематика. Ябълка, таралешче, листенца, жълът, едно друго. А миналата година по това време направих хелуинските, които бяха под формата на отново с оранжеви тези бомбони и пак хелуински сет от различни формички. Вещерски. Но иначе имам и стандартните. Това са просто шаблони, които си залепете на ръката и потупвате сенките и след това като отлепите шаблона и те са на ръката ви в красив формат. И така може да си направите снимки, flat lay снимки на сенките, ако имате палитри и просто искате да се кефите. Общо взето това е нещо, което може да ползвате за грим терапия. Иначе направих и морски сърчица, мидички. Ще оставя инстаграма долу в описанието. Слушай, че ви е интересно, горе-долу около лев 2 са. За удоволствие, за кеф. Имам някоя нова цветна палитра, лепя един стикер и един шаблон и си запълвам формичките и общото по този начин се откъсваш от ежедневието, защото се съсредоточаваш да направиш нещо красиво и цветно, да подредиш цветовете по хубав начин на ръката в различните формички и е някакси успокояващо. Струва ми се като нещо по-готино от това да въртиш две топки в ръката си. What? Без това да звучи отново неподходящо. След като отново изцепих някаква простотия, нека да ви покажа нещо, което взех за ума, както в началото ви обявих, че има и такова. Просто ви споделям, че съм вече на втора част от Атлас изправи рамене на Айн Ранд. Използвам видеото само да ви кажа, не само, че всъщност е нова придобивка, но просто защото ако на вас ви е интересно да четете литература, която е с психологическа насоченост, т.е. има доста силни житейски уроци, но има и действие в книгата, т.е. не е чисто езотерична, защото аз не обичам такава, мисля, че това би ви било интересно. Чета я, защото много ми хареса Изворът на същата писателка. Върховна книга. Има си своите минуси, чисто шаблонно погледнато, ако трябва да се спазва някакъв шаблон на писане на книга, но за нея мога някой друг път да говоря. Тази е малко по-динамична, малко по-действена и ако другата ви се стори много тежка, тя е много сложна книга, тази би била интересна. Това е втора част, те са общо три. И като цяло
има една такава тенденция в тази книга и в предишната на Айн Ранд, където има много силно изявени личности, които имат някаква принцип, някакви принципи, които следват, които по принцип са много добре основани, честни, коректни и така нататък. И обществото, което е много принизено, срещу което се борят тези личности, или по-скоро обществото се бори срещу тях. Малко е в крайности, особено другата книга, но по този начин по-лесно се обясняват нещата и по-лесно се движи действието. Нали, хората не сме толкова черно и бели, но да, все пак е книга. По принцип е малко трудно да ви обясня накратко за какво става въпрос, но ще се опитам. Проследявам историята основно на Tiger Transcontinental, която е железопътна компания, ръководена от вице-президент жена, която обаче не може да е ръководител, директор, защото са такива времената, в които живее. Мисля, че около 1930 година се развива действието. Има и други личности, които са като нея в книгата, които са така много ярки, много компетентни, свръхамбициозни, разбиращи от работата си и искащи просто да си действат нещата. И същевременно има такива, които са бизнесмени или управляващи правителството, които обаче са по-ниски, са много алчни, които търсят по-краткия път. И има сблъсък между тези два полюса на хора. Като цяло обаче е много добре развито действието, защото тези, които са по-нишите, постоянно правят някакви интриги, но много добре заплетени интриги, за да могат да подкопават бизнеса на въпросните свръхамбициозни хора. Става въпрос, естествено, за огромни корпорации, за много годи пари и така се случват тези интриги и подкопаващи се неща под формата на закони, да речем, които обаче постфактум имат ефект върху цялата нация, който е негативен. И просто е много интересно как хората се опитват да унищожат тези велики личности, така да ги наречем, но вредят на целия социум. Сриват сектори по сектори, един след друг. Просто наистина книгата е много добра, защото демонстрира как първо силата на духа на главните герои е наистина за възхищение. Второ, последствията от действията ти, когато целиш да разрушиш някой друг за своя облага. Особено пък много ми харесва, когато имаше няколко момента, където те се опитаха да разрушат чуждия бизнес, за да могат те да се развият, но всъщност не се получи, защото убиха конкуренцията и по този начин сринаха и собствения си бизнес. Просто е много, много добра книга според мен. Макар че често ви препоръчвам фантастични книги, това е нещо съвсем различно и е доста реалистично и може да ви хареса. И пристъпваме към козметиката и дрехите. Нещо, което видяхте в предишното видео, но то също е ново и даже все още с етикета, защото тогава, преди да запиша видеото, веднага го бях получила тъкмо и исках да го облека. Ето този топ, кропнат от H&M, който отпред се завръзва и отзад е с ластик, така че ако имате по-голям бюст и по-малък гръб и гръден кош, това може да ви върши работа. Аз тогава го носих без сутиен и мисля, че така ще е най-окей да се носи, защото иначе дори да имат от този лепкащия, с който приличате извънземно, малко се вижда закопчаването, което стои отпред на бюста и не е толкова красиво. Плюс това, самата женственост, която предава това топче, идва от това да носите много, много малко, направо нищо върху себе си, за да може да отива всичко върху самия топ, като фокус. И пристъпваме към кашоните. Това отново е от сайта на H&M и пресигна пред няколко дена. За съжаление, когато снимам това видео, нещата, които ще ви показвам, се разпродадаха толкова бързо. Аз съм направо късметлика, че ги хванах. Става въпрос за напукна, по принцип моят доста по-спортен и леко дискотечен стил. Тук съм купила два от костюмите на онази колекция, която H&M пусна с Gulliver Heritage, които са малка италианска марка за костюми. Вау! Тежи адски много. Но само като видях, че ги пуснаха веднага, ги купих и си казах, ако не ми стават, или ще ги продам, или ще ги върна. Вече, още същия ден свършиха вечерта. Ето как изглежда вътре. Купих белия и синия костюм, в случай, че сте виждали колекцията. Има една блогърка, казва се Трикши, която имаше супер яки снимки, хора.
беше снимала точно това сако, обаче закопчано на гърба и беше много секси снимка. Това е по-дълго и е кремавото сако от кремавия костюм. Имаше, ако не се лъжа, три костюма. Кремавия, синия и един по-бежово кафяв. Това е малко по-дълго и имам по-милитари джобове, както вижда отпреди, което е нещо, което не притежава моята сака в... чухова подплата има. Моите бели, аз нямам и такова кремово сако, моите бели сака са доста, доста кичински и... Да. Но се усеща много луксозно. Такова тежичко. Значи, в самата подплата вътре е такава сатенена и кремава, но на ръкавите има специална явно, за да можеш да си ги намиеш, ако искаш. Да видим сега. Чувствам се like a million dollars. Значи, сакото е тази дреха, която може отдолу да сте с пижама, обаче инстантно изглеждате една идея е по-официална. Особено в мъжките очи. Мъжките очи, като видят сако или топчета, независимо с кой друго си облечен, винаги си официално облечен за тях. Добре, това е супер. Всъщност, не беше сакото причината да купя бежевия костюм, а панталона. Нещо, което като цяло изобщо не притежавам в гардероба си и точно това ме привлече. Панталонът е разкроен надолу и с широки крачоли, но с тесен ханш. Не знам, това ми изглеждаше много аба среща 21 век и работата в офиса. Само деца преценявам, че това ще ми е голямо. Трябва да го пробвам задължително. И на същото отгоре ще трябва сигурно с топчета да го нося, защото аз съм малко по-мисичка и винаги тези неща. Примерно имам едни разкроени дънки, които изглеждат подобни са. В смисъл надолу са разкроени пак и горе са тесни и описват дупето много яко. И пак трябва да ги нося с токове. Пак те са супер сладки за маратонки, защото с токовете изглеждат малко по-официално, маратонките малко ги по-оспортяват. За костюма купих и полото. На модела беше с едно поло, пак такова млечно. Купих го и него. Купих целият туалет. Аз съм като тия хора, ето влизат в магазина и казват, искам ето този манекен. Ето го. То много прозрачно, бе. Не очаквах да е толкова прозрачно. Предполагам, че е окей, защото все пак е есенно, но все пак... Направено в Миянмар. Но пък всичките за сега имат conscious етикета, което означава, че е от устойчиви материали. Which is nice. Надявам се да имаме мека есен, защото иначе този костюм няма да мога да го нося. В момента е 30 градуса и не става за него. Ако октомври месец почнат дъждовете и навънка стане киша и кал, пак няма става за него. И само дето съм закефила, че имам супер яки официален костюм. А другото нещо купих пък заради сакото. Това вече е индиговият костюм. Сакото много ми хареса, имаше много яка линия. Много стилно изглежда, особено с тези златни копчета, които са просто изчистено злато. Так, по-скоро като месинг, може би. Мале, това се усеща супер, такова е много луксозно и тежко. Ами не знаете, една дреха като е по-дебел плат, ама смисъл, че просто плата е непрозрачен и тънък, като от примерно Нью Йоркър, да речем, No Shade. Се усеща много яко. Като една палитра, която ако е тежка и хубава, имаш чувство, че държиш нещо много скъпо. Инстант секси. Мартини. Сухо. Бонд. Мики Бонд. Мики Бонд. Мамба номер 5. А панталонът беше по-класически и по-безопасен избор този път. Просто стандартен. Той е без колан ли бе? Гати тъпото. Трябва да си избирам колан сега. Добре ден, както иде. Че дълбок изглежда. Абе как това е? 36 бе хора, трябваше да имах XS май. С леко свиващи се надолу кръчоли, горе е широк. Майко, това задължно трябва да го пробвам. В смисъл горе изглежда окей, но имам чувство, че някак си ще ми е широко долу. Виждате ли колко е дълбок и широк на баджака с кръчол?
Не знам дали ще го върна, но този долу е широк и по принцип аз не се харесвам в такива. Чувствам се малко от торбеста, пък аз си харесвам краката и обичам поне надолу панталоните да са под кръка. Така че не знам дали ще го върна, но мога да го дам да го прекроят. Иначе горе е готин. Тук със сигурност трябва да е нагоре нещо прилепнало, защото иначе ще станеш твърде като кутия. Обаче сакото е мечта. Даже дори да не прекроя панталона, тъй като обира малко от женствеността, която аз си представям да имам в линията на дрехите си. Ако това се носи с нещо още по-разголено нагоре, което е по... като сутиен, като бралет, би стояло доста секси. За... не за работа, естествено, за бар или за вечеря с помисъл. Добре, хора, glorious news. Един ден след като снимах видеото, минах през мола за билата и реших да вляза в магазина на H&M да видя дали ще си намеря бралети. Всъщност исках да си купя само един, но, както виждате, случиха се два. Този е по-подходящ според мен да се носи с костюма, защото прилича повече на бюстие. Другият е твърде сутионски, както се изразява Тодор. Както виждате, е съвсем нежен, без банели. Има тук даже два слоя дантелки. Подпънката се маха, но тя би се махала след излизането, когато вече се приберете. А другият е като бриджитка, той вече има банели и това го прави малко по-бело наподобяваш, затова другия ми се струва по-подходящ за носене, но като цяло и двата са много готини и нежни и има такъв момент, който реално продължава надолу по тялото, за да не изглежда нали, чистакчите по бело и да прибира малко повече от кожата, която и без това не е много, защото реално панталонът идва с доста висока талия. Но да, доста монохромно и много-много секси и нежно. Абе... трябва да си захладне за този туалет, но все пак... И стигаме до козметичната част на това видео. Досещате ли се какво има тук? Имаше в Daily Buy. Опа! О, хора, този път имаме куфърчето! А, не, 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 не! Това е жестоко. Оф, бе, толкова много целофани. Нищо, поне този път не е смачкана, но че предния път тията се беше смачкала, ама тя беше пътувала супер много милата. Вече това дойде много бързо този път. За 2-3 седмици. Леле, мале. Божествено е. Метално е. По-рано, нали ви казах, че съм Бонд, Мики Бонд. Ето сега имам и куфърче да отворя. Като знам късмета, ще съм го отворила наобратно. О, не, то няма наобратно. Искате ли да видите как изглежда вътре? Имаме ластик, който има панделъка в десена на колекцията. Така че, хайде да го сложим. Така, причам ли на дечко? Най-вероятно да. Нищо. Ще го поносим за видеото малко. Новото червило, което е Lucid Lip Gloss в цвят Dramatize. Между другото на устните си имах синьото, но сега ще пробваме това ексклюзивно веднага в това видео, защото нямам търпение. Но капачката е по-различна от другите гонцове. Не мирише. Добре, това е гонцът на моята коледа. Има златни, червени и частички и червеникав оттенък. Много е хубаво. Тук са и трите контура в картонени кутийки този път, които се отварят като книжка, защото когато купих ружът, той се отваря по съвсем стандартен начин, ето така. Но те се отварят по доста по-готин, като книжчета са хоп. Така че поздравления за отново разкошните опаковки. Тук са цветовете. Но самият руж е отново като тефтерче, контур е като тефтерче, като ружа. Хоп! А, супер е! Ха! А на гърба на опаковката има и стъпки, къде е да сложите въпросните цветове. Браво, много готино! Ето ги трите цвята в цялата пълнота на палитрата. Струва ми се, че предлагането като сенки е добре, но аз не съм много в час. И по принцип не следя цветнокожи
инфлуенсъри, за да знам каква дълбочина от цветове е окей. Като цяло за контуриране можеш да наслоиш по принцип, макар че реално, ако трябва да сме честни, скокът между тези двете е доста голям. Може би едно по средата трябва да има. Може и да ги пуснат в хода на производство. Усещат се така на пробване на пръстите доста меки, което винаги е плюс за сенки, които трябва да се... Сенки не, за продукт, който трябва да отива на лицето и трябва да се... може да се блендва лесно. И двете палитри с сенки. Sashimi Siri и Lunar Lavender. Нека да отворим Sashimi Siri. Отново се отваря така. Предишните палитри, ако си спомняте, бяха като ружа. Отваряха се отгоре. А това е като книжка. Ох, че сладко! Само да не изпусна, че ще се гръмна. Така. Makeup on the Bright Side, който си е тяхното лого. И вътре палитрата е... Вау! Неутрална палитра с подходящите брокати. Ей, сега ще ги пробваме. Точно поради тази причина съм с толкова неутрален грим. Майко хора. Чакайте ли се... Много се наринах. Тъй като матовите са доста стандартни, ще ви сложна шимърите. Няма как да минем без сложна на двата шимъра. Тък му ще ги усетя как са. Вау! Добре, единият е розово злато, а другият е златен, но с леко зеленикав и по-отровен оттенък. О, розовото злато е божествено, просто хора. Върховен цвят. Нека да видим и Lunar Lavender. Уха. Цяло лято ви приказвам за лилава палитра. Цяло лято чакам Beauty Bay да презаредят лилавата на Джувия, защото след като ги пуснаха, докато се усетя и се разпродаде, не можах да си я купя. Но ето, чакането свърши, защото имам... Майко, това нещо изглежда мега. Нали знаете, че ще си ги сложим и на очите. Просто няма как да се разминем без това. Добре, мисля, че лилавите тук са по-яки дори от Escape под палитрата. Само гледайте за какъв цвят става дума. Добре, ще си сложим и люляковия в... Ъгълчето. Добре, искате ли да пробваме и другите? Не че имам чисти пръсти, ама ще се опитам да си сложа от този. Вау! Този обаче подобен има в Escape под палитрата. Но пък може да си вземете тази неутралната, ако предпочитате да не инвестирате в Escape Pod. Неоновото с този огромния палец, не знам как. Ох. О, я да сложи тук. О, да. Най-якото на шимърите на Каледа си, че може да си ги ползвате и като хайлайтър. Малко се обляках в случая, ама... Това са най-яките палитри през последните 2 години, които съм носила някога. Като за финал се изпращаме бляскаво. Благодаря, че останахте до края на това видео. Надявам се да ви било забавно, пъстро, цветно, бляскаво, стилно. Капучиниращо, ще да кажа. Нашите викат на аручиното капучинатор, между другото. Не знам на къде отивам, защото забравих как започна течението, така че ви пожелавам един прекрасен, слънчев, звездоусипан, красив, топъл есенен и не валежно кален ден, следобед, утро, след нощ, или което да е време, когато гледате това видео. И благодаря, че гледахте.